Надявам се да имаме връзка с Владимир Няголов, който е архитект във Флорида. Здравей! Здравей! Включваме се по скайп. Да видим как е звука. Аз чувам много слабо. Как се чува всъщност? Чува се много добре. Аз съм намирам се на след малко ще излезем на балкона да направим една панорамна снимка или гледка на околността. Малко е шумно. Но да, слушайте. Сега, приближи се малко повече до микрофона, за да можем да те чуваме и да те виждаме все пак. Да не ти е изчезнало половината лице от кадъра. Сега, дали би ли ни разказал съвсем накратко за вашето семейство? Как попаднахте в Съединените щати, във Флорида? Вие сте с съпругата ти архитекти. Да, това е правилно. Попаднахме преди 21 година в Флорида. Това беше 1998 година. И в тези времена за нас беше приключение да видим и да посетим Америка. По причина на обстоятелствата се случи така, че имахме и зелени карти и решихме да отидем в Флорида за малко, да проверим как се е. Взехме и децата и влезохме в Флорида и заобичахме веднага. Имаше тягави моменти, но как да обясня, в началото човек пуска в живота с всички сили. И меко казано, получи се като едно казино. Ти влизаш в казиното и вече не можеш да излезеш от него. За игра става перфектно. И така, че 20 години са тук работим за професията си. Обичаме какво правиме. И това, сега показваме на фона на теб губернатора на Флорида, който разказва за ситуацията и за мерките. Би ли ни казал каква е ситуацията в Майами с коронавируса? Какво казват властите? Какви мерки ви наложиха? Мерките не са част от различните общини или каунти в Флорида. Всяко едно каунти има свой режим. Специално в Майами е малко по-строго, защото е най-голямата комерация от хора, най-голямата са населението. Има вечерен час, има желание, т.е. на разпореждане, препоръка към гражданите да не се събират, да не се събират в паркове, плажове и ресторанти, които, между другото, после ще обясня, те не са затворени, те работят за приготвяне на храна. Магазините са отворени за основните стоки. Хората могат да отидат и да се вземат на същото. Като цяло, не се окуражава събирането, естествено ходенето на работа на не основните бизнеси. В този случай много хора работят от къщи и изчакват следващата фаза от решение на местните власти. Като цяло хората се изнервят, неудобно е, но за Флорида това не е необичайно, тези извънредни положения. Всяко лято, по време на ураганите, малко или много, ние сме.
Само за секунда да вметна, тъй като изчезна твоята камера, би ли погледнал бутона за камерата, за видеото, дали е включено при теб? Защото не те виждаме, само те чуваме по телефон, по така аудиовръзка. Да, сега е добре. Би ли ни показал от твоята тераса как изглежда Майами? Ти си в твоя кабинет в Майами, в момента в архитектурното ти студио. Би ли ни показал какво се вижда навън и каква е разликата с обичайния живот в Майами? Да, това е практически некрасивата част на Майами, която е гледана океана е нисък страна. Това е, така да се каже, работният квартал, хората, където живеят. И тази магистрала, основна, която минава тук, е много важна за Флорида. Тя разделя града практически в две части. Големите сгради с търговски центрове, бизнеси и блокове, които имат жилищна и хотелска част, се намират близко до океана и във вътрешността към сушата са по кварталите, които са по заживеене на по-средната класа. Може ли да завъртиш леко телефона, за да се вижда картината навън? Малко е шум. Сега, наблизо е летището. Това летище по принцип работи много активно. Едно от най-големите летища в Съединените щати. Тук самолетите летят през 1 километр, всъщност. През нормално време ги виждаш как се нареждат. Но днес няма самолети. И последните седмици няма самолети. Това шосе по принцип е броня до броня, много задръстено. В момента, понеделник сутрин, практически няма движение. Да. Хората явно са си по къщите и който може да работи. Би ли ни казал как се, какво се получава с президентската кампания в Съединените щати, тъй като президента Тръмп през ден през два излиза в ефир, за да дава нови указания. В началото той беше доста скептичен по отношение на този вирус. Сега се вижда, че се поддава под натиска на големия бизнес и не затваря достатъчно така Ню Йорк, например, или тези големи центрове, където има бум на вируса. Но дали неговия рейтинг расте, защото това се забелязва за повечето страни, че рейтингите на техните лидери на практика се покачват. Това е последното ти становище, абсолютно вярно. В времена на криза хората се консолидират около тези, които взимат решение, и това са хората, които са власт в този момент. И всеки гледа да се изчисти от чисто политически разсъждения и относно ситуациите, в които се намират. Първата част на този въпрос, демократическата партия е в трудно положение, защото нейната партия е на обикновено на заден план и много хора не се интересуват от това. Има трудности да демократите да изкарат някакви проблеми в близките по тази. Затова цялото внимание на обществото е съсредоточено по тези, които управляват, че е правителството. Значи така, да, има различни становища от страна на Тръмп, от страна на местните власти, от страна на губернаторите, които в Нью-Йорк.
има различни начини и методи как всеки специфично се прави в този проблем. Но се опира в крайна сметка до веса на правителството и то в неговата истинска сила, като трябва да планира, трябва да пръпява и трябва да разпределя. Прави иначе тези свойства с предимно присъщи на реален тип общество и практически сега трябва да се направи решение в криза, което е много близко до социализъм и трябва да се консолидират всички тези фактори в страната да успеят да се криза. Така че един микс от свободен пазар и социален подход абсолютно е необходим тук. Даже въобще не може да има пазар. Трябва да се регламентира и да се постигне бързи решения. Общо взето нещата се формират. Другата седмица ще е друга информацията. Какво точно ще става, ще бъде постепенно. Естествено, Флорида е място с голямо население относително. Тя е един от най-бързо растящите щати на население в Америка. Има много хора, не само студенти, а самите американци, които тук в цялата си възраст. И това е един от ключовите щати в цялото отношение за Америка. Болестта тук се развива с същите темпове, както цяло. Сега да те попитам нещо. Ти си архитект. Дали бизнеса, твоя бизнес, твоята работа пострада? В смисъл, как е положението с строителството, с вашата архитектурна дейност, с бизнеса в Флорида? Това е един такъв въпрос, много важен за всички хора. Дали не се говори за обедняване на населението, за безработица, за задлъжняване към банките? Всички тези неща са реални и могли да учат. В първите седмици на тази криза това са страхове за сега. Има програма и от конгреса вече приета за разпределяне на средства и подпомагане на бизнесите в първите месеци на този икономически преход. Що се отнася до архитектурния бизнес и до индустрията на строителството, това е интересно, защото има известна, по мое впечатление, че строителството не би трябвало да спира. Има фактори, които определят то да върви в по-слаби темпове, естествено, но не да спре изцяло. Като цяло, архитектурната професия не е свързана с общуване с много хора. Много фирми архитектурни работят в своите къщи, в своите апартаменти, в своите жилища, така че бизнес си поема глътка въздух да си довърши проектите на определено спокойствие. Но трябва да се мисли няколко стъпки напред, като в шахмата, след няколко месеца това ще свърши, всички хората, кой пръв ще е готов да почне новия, т.е. новата фаза от живота. Така че трябва да се гледа няколко крачки напред. Не виждам. Има стрес в пазарите, но не виждаме стрес в пазарите на жилища, защото хората имат възможности сега да вземат лихвени
банкови заеми с ниски проценти, стойността на жилищата ми изключително не спада. Има други сектори в индустрията, страдат като хотелиерството, за голяма степен. Клубите, най-добрите клубите, плажовете са пусти, много хотели са затворени сега. Изглежда като слънчев бряг на зимата, което е много слабо Флорида. Като цяло, индустрията си поема дъх и се услушват и ще гледа какво ще се случи за бъдеще. Но всеки е... Американците са уверени, че и това ще правят. Това е моето усещане. Няма паника от някакъв Армагедон, който специално ги настъпи. Сега да те попитам последен въпрос. В Майами има много така емигрантски среди. Идват хора и от Куба. Не знам сега до каква степен в момента идват, но има ли опасност в гетата да има избухване на по-голяма епидемия? Съвсем накратичко ни отговори, защото вече сме близо до 3 часа, когато имаме новини в България, в нашата телевизия. Така че накратичко да ни кажеш какво е положението с емигрантските среди. Няма голямо различение между живота, хигиената и всички останали хора. Не бих казал, че има и такива ери или зони, които да ги речем кета. Общо взето, това не е... Хигиената в този смисъл не е голяма грижа, тъй като като цяло всичко е под контрол. Има емигранти, няма в този смисъл, както в европейския вариант хората през кради и влизат в европейската общност, не знаем откъде. Така че добре, много ти благодаря за отделеното време и за включването в ефира на телевизия България 24. Бъдете здрави и поздрави на цялото семейство.